работила в Варненския делфинариум почти от неговото откриване. По този повод искам да кажа, че във вчерашния ден, 11 август, ние навършихме 38 години съществуване. Тогава за първи път отворихме вратите за всички посетители. Официално първо представление точно на тази дата през 1984 година. Това, което искаме да кажем, че съвсем наскоро имахме едно щастливо събитие, родини се Тюленче, което точно на този празничен ден получи своето име, казва се Лил, кръстено е на бащата Лео, а майката се казва Бянка. Семейството се чувства прекрасно, полагат се всякакви необходими нужни грижи денонощно за тях, както и за останалите ни питомци, делфините, чието имена ми се ще сега да ги спомена. Това са Кимбо, това са Доли, а именно тези два делфина са тук при нас почти от откриването на тази уникална за страната ни атракция. Поколението делфини, по-младите тинейджерите, това са Йоана и Бимбо, и нашият най-малък делфин-обитател, бебчето Флипър, то вече е на 3 годинки. Всичко върви за сега нормално, добре, но на нас не се ще нещата да се случват по един отличен начин. За да се случват по този начин, искаме една наша мечта, отдавнашна мечта на всички от екипа в Делфинариума, а именно да се изгради едно ново съоръжение, модерно, съобразено с всички световни стандарти, необходими за отглеждането на такива деликатни бозайници.